Здравейте! До полунощ валежите с гръмотевици на много места в страната ще продължат. Има и условия за градушки. Подобна ще е обстановката и утре. Жълт код за значителни валежи е обявен в тези области от Западна и Северна България. Там се очакват количества между 20 и 35 литра на квадратен метър. Максималните температури ще са между 13 и 22 градуса. В столицата около 16, 20 градуса в Пловдив, 18 максимална температура във Варна. Препоръчвам ви утре също да имате чадър под ръка. И докато сме в сезона на пролетните бури, прогнозата за космическото време е успокояваща. За сега, до края на тази седмица, вероятността за геомагнитни бури е минимална. Утре, по нашето Черноморие, валежите ще са по-слаби и предимно над южното крайбрежие. Там вятърът е умерен до силен, а максималните температури ще са между 16 и 18 градуса. В четвъртък над планините валежи от дъжд, а над 2500 метра от сняг. Значителни валежи предстоят над планинските масиви в Западна и Югозападна България. Вятърът ще е умерен до силен, а максималните температури между 5 и 11 градуса. Към петък усилване на вятъра, дъждове най-вече в Южна България. В събота и неделя затопляне, утихване на вятъра и повече слънчеви часове. След обед преваляване на планинските и североизточните райони. В понеделник пак ще ни трябват чадъри. Тогава има повишена вероятност за дъждове с гръмотевици. Ето и изригванията на Слънцето през обектива на американски астрофотограф Алан Фридман. Активността на нашата звезда постепенно се повишава и прогнозата е, че геомагнитните бури през следващите седмици и месеци ще зачестят. А сега започва ергенът. Останете с BTV.